Това е експеримент и в днешния клип също се светло. После ще ви кажа. В днешния клип, това ще е сигурно част първа. Ако ми спре телефона, абонирайте се, харесайте видеото. В днешния клип ще ни трябва топче, контейнериче. Всъщност направо всичко ще ни трябва. Ето това, което виждате, желето. Ще ни трябва лепило, голямо контейнериче и, както виждате, спринцовка. Ще ни трябва също така и салфетки, клечки за уши 2. Още какво ще ни трябва? Червен пипер и брашно. Също така ще ни трябва ножица за метал, мастило и шишче и хартия за печене, но това е лист. Пак става. До някъде става но да. Така. Първо трябва да смесите брашното с червения пипер, може с черен. След като вече сте го смесили, всъщност го разбърквате. Не сте го смесили още, просто сте го сложили. Разбърквате. Трябва да стане нещо... Трябва да стане такова. Така, и след това взимате един лист хартия. Всъщност, лист хартия, малко листче. Това го отдръпвате на страна и взимате лист хартия. Тук има дупки, затова ще трябва да го изрежеме и да стане така както е. След като сте изрязали кръга, залепете го с лепилка. Докато го правя, благодаря за 12 абоната. Очаквам до края на месеца, може би, да станат повече, към някъде 20-21 абоната. Така трябва да е полетнало. Моето малко не лепне, защото все пак пластмаса с хартия. Но да, след тая ще го припим и готово. Тъй като вече всичко е буквално. Е време да се отправяме към следващата тактика. Следващото нещо е да го изсипате в контейнерчето. Трябва да се получи нещо такова, като пясък. Така, когато ходя на море, също така ще снимам. Дайте по един лайк. Това може би ще е първа част, ако... Докато не ми се изключи телефона, всъщност, защото ми е на 24% и снимам от телефона си, а не от камерата. Защото от камерата снимам само тези неща, които са ми забавни. Окей, ако ми се изключи телефона, защото ви казах на колко процента е, ще има първа част, така че сега ви казвам, абонирайте се, дайте един лайк, харесайте фейсбук страницата ми и също така по едно коментар. Така, също така ще ни трябва малката тръбичка тук. Малката тръбичка. Всъщност няма да за нищо да ни трябва. Доколкото си спомням, да, няма нищо да ни трябва. Така че свободно може да си... Да, ножица за метал ли или за нищо. Да. След като вече сме изрязли, трябва да сипем. Тъй доколкото виждам, вече извадих това. Няма да ни трябва самото мастило, а самото нещо, което пише в писеца. Самото, да. Случвало ли се да пишете или се щупи писеца? На мен. Така не се вижда около. Просто го сгъвате в тази картийка и го оставате на страна. Така, следващото нещо, което трябва да направим е трябва това и топчето. Така, увиваме топчето в хартия. И изрязваме
тази част. Трябва да е така, топчето. Трябва ни това. Взимате малко и го слагате. Така. Сега това нещо трябва да е толкова, може би малко по-малко. Може би толкова. И така, сипвате го на самото такова, където сгъва. Даже прекалено много и почвате да го разтивате. Сега. И то лепне. Трябва да се получи нещо